7 години тормоз, бездействие на българските власти, скалъпени обвинения и лъжи. Това е животът на доктор Живка Хаджидимитрова и съпругът ѝ доктор Илко Димов, откакто две италянки обвиняват лекарката в причиняване на смърт на пациент, за да прикрият своята вина за престъплението. В Италия се извършват тотални престъпления през цялото време, доказано от адвокати. Това се оказа, че няма никакви проблеми, фалшифицирани показания, фалшифицирани документи, документи подписани от лица, които са нямали право да ги подписват. Абсолютно нагласено разследване. Какво ли не преживяхме, какво ли не настана, през цялото време сме тотално изоставени от българската държава. Италианската прокуратура прави всичко възможно, за да скълъпи обвинението и да осъди чужденката. Докато трае тази гавра, българските власти бездействат, като не оказват нито правна, нито морална подкрепа на несправедливо обвинената ни сънародничка. Пред италианското посолство в София своето възмущение изразиха десетки граждани, запознати със случая. Лично като нейна пациентка има възможност да се убеда в нейната доброта и отзивчивост и готовност да помага на хората. Тя работеше в помощ на Царево. Аз бях получила страхотно възпаление с гной в главата. Тя си заряза работата, закара ме на частни специалисти, не даде да ми пробият черепа и всъщност после разбрах, че това ми е спасило живота. Но ние сме тук да я подкрепим поради пълният отказ и неглижиране от страна на българската държава. Знам какво е човек да бъде в друга държава и да няма абсолютно никаква защита. Аз съм потресена, че цели от 2006 година до сега нито едно правителство, нито една институция в тази държава не се заангажира с нашите хора, които страдат под чужбина. Най-неприятното е, най-жалкото е това, че ние нямаме външно министерство, нямаме държавност. По конституцията в един член е казано, че всички българи в чужбина трябва да бъдат защитавани от нашите посланници. Това нещо не се прави. Това е поредната простотия, получена вече от новия ни министър-председател, 11-я поред, ма те да ги сменят със същата работа. Та се надявали да получат отговор от Министерството на правосъдието, след като 4 месеца това не им отговорило. Един български гражданин от кого ще получи отговор? Министерство на Министерски съвет, администрация на Министерски съвет не може да получи отговор от едно от министерствата си. 4 месеца. И пак външно министерство ги информира, че щяло да продължи да следи за съблюдаването на правата на съпругата ми. И то до сега нищо не е свършило. Телевизия СКАТ многократно информирала за гаврата с нашата сънародничка. История, която се повтаря с българските граждани по цял свят, оставени на произвола от собствената си държава. А единственото, което остава на българите, е с протести да принудят управляващите да изпълняват законите.